Хроничните незаразни болести са главна причина за смъртта и инвалидността на 41 милиона души годишно, по данни на Световната здравна организация. Прогнозите за честотата и тежестта им сочат негативна тенденция към нарастване. Очаква се техният брой да достигне 50 милиона, поставяйки под въпрос заложените цели за относително редуциране на преждевременната смъртност с 25% до 2025 година. Към групата на хроничните незаразни болести Световната здравна организация включва основно болестите на органите на кръвообращението, злокачествените новообразования, хроничната обструктивна белодробна болест, диабета, психичните болести, болестите на мускулно-скелетната система и травмите, като особено внимание се отделя на първите 4 групи болести, с които се свързват 80% от случаите на преждевременна смърт. Сърдечно-съдовите заболявания са водеща причина в структурата на смъртността, следвани от онкологичните заболявания, болестите на респираторната система и диабета. Няколко десетилетия вече се полагат системни усилия за контрол на епидемията от хронични незаразни болести, като в много от развитите страни вече има постигнати забележими резултати. Проверените през втората половина на 20 век изследвания в тази насока доказват съществуването на общи фактори на риска, като редуцирането им може да намали смъртността и заболеваемостта, съответно и бремето за обществото. Смъртността, дължаща се на поведенческите рискови фактори, се оценява на 51% от всички смъртни случаи в България, спрямо 39% в целия Европейски съюз. Рисковете, свързани с хранителния режим, включително ниската консумация на плодове и зеленчуци и високата консумация на захар и сол, имат определена роля за всички смъртни случаи през 2017 година. Тютюнопушенето е сред основните поведенчески фактори на риска за здравето, водещ до възникването на хронични незаразни болести, сериозен медико-социален проблем и една от основните предотвратими причини за смърт и инвалидност в света. По данни на Световната здравна организация, всяка година в света от заболявания, свързани с тютюнопушенето, умират повече от 8 милиона души. Резултатите от последното проучване на Европейската комисия в рамките на Евробарометра 2017 сочат тенденция към намаляване на тютюнопушенето в Европа. Установени са силно изразени регионални разлики в разпространението на употребата на тютюневи изделия с постоянни по-високи нива на тютюнопушене в страните на Южна Европа, това число и България, където 1/3 от поручените лица са пушачи. България остава на второ място след Гърция по брой пушачи, като тенденцията за нарастване се запазва. Злоупотребата с алкохол е една от проявите на нездравословен начин на живот и е проблем за повечето страни в света, включително и за България. Световната здравна организация посочва, че в световен мащаб злоупотребата с алкохол е довела до 3 милиона смъртни случая през 2016 година, от които 1,7 милиона се свързват с хроничните незаразни болести. Данните показват, че влиянието на алкохолната консумация върху смъртността е по-голямо от това на туберкулозата, хив-спин, диабет, хипертония, болести на храносмилателната система, пътно-транспортни происшествия и насилие. Злоупотребата с алкохол представляват сериозно предизвикателство за здравното, социалното и икономическото развитие на държавата. Необходими са конкретни мерки за проследяване на тенденциите, свързани с алкохолната консумация, които да осигурят своевременната и надеждна информация за ефективно и ефикасно приоритизиране на интервенциите, насочени към намаляване на злоупотребата с алкохол. През последните години, както в целия европейски регион, така и в нашата страна, се увеличава консумацията на алкохол сред подрастващите. Децата, употребяващи алкохол, са почти 50%. Епизодичната злоупотреба с алкохол се определя като консумиране на 5 или повече алкохолни напитки при подрастващите. Глобалната стратегия за намаляване на алкохолната консумация на Световната здравна организация е общ ангажимент на държавите членки, който изисква ефективно управление и предприемане на конкретни действия за ограничаване злоупотребата с алкохол. Дейностите, заложени в националните програми и стратегии, са ефективен механизъм в тази насока, водещ до цялостно въздействие върху здравословния начин на живот на населението в страната. Здравословното хранене е един от ключовите аспекти на превенцията и един от ефективните начини за справяне с хроничните незаразни болести. Въздействието върху една от основните здравни детерминанти – храненето, по време на целия жизнен цикъл е предпоставка за здравословен начин на живот с положителен ефект върху личното и общественото здраве в дългосрочен план. Нездравословният хранителен модел директно се превръща в огромна тежест за здравето и бюджета. Само затлъстяването намалява продължителността на живота с до 4 години, оказвайки въздействие върху растежа на брутния вътрешен продукт в Европейския съюз, като същевременно консумира до 7% от здравните бюджети.
Относителният дял на лицата с затлъстяване продължава да се увеличава, както сред децата, така и сред възрастните. При оценка на хранителния режим на населението се забелязват някои негативни тенденции. С нарастване на възрастта се увеличава енергийният дял на мазнините и относителният дял на лицата с прием на мазнини и наситени масни киселини над горните граници за прием. Съществува риск от дефицит на витамини А, В1, В2 и фолат, както и на минерали като калций, магнезий, цинк и желязо. Високи относителният дял на лицата от всички възрастови групи с среднодневен прием на натрий над горна граница за нерисков хранителен прием. Анализът на данните за консумация на отделните храни показва някои нездравословни аспекти за хранителния модел на населението в България. Разработените през последните години европейски национални стратегически документи подчертават необходимостта от съгласувани действия и мултисекторно сътрудничество за подобряване на храненето на населението и превръщането на най-здравословния избор в най-лесен. Европейската комисия очертава основните дейности: подкрепа за здравословен старт в живота, насърчаване на здравословната среда, особено в детски колективи и училища, повишаване на възможностите за здравословен избор, насърчаване реформулирането на храните по отношение нивата на сол, мазнини, наситени и трансмастни киселини, както и захар в тях, ограничаване на маркетинга и рекламата на храни за деца с високо съдържание на сол, захар и мазнини, повишаване информираността на семействата, мониторинг и оценка на хранителен прием и хранителен статус, подкрепа и увеличаване на научните изследвания в областта на храненето. Заключенията на Съвета на Европейския съюз по заетост, социална политика, здравеопазване и потребителски въпроси по време на българското председателство на Съвета на Европейския съюз през 2018 година поставят акцент върху опазване на здравето на младото поколение, което е най-добрата инвестиция в бъдещето на конкурентноспособна Европа и за постигането на целите за устойчиво развитие на ООН. Ниската физическа активност е сред основните причини за възникване на хроничните незаразни болести. 21 и 25% от случаите на рак на гърдата и дебелото черво, 27% от тези на диабета и приблизително 30% от случаите на исхемична болест на сърцето. Тя е четвъртия рисков фактор за глобалната смъртност. С недостатъчна физическа активност в света са над 60% от населението. Не практикуват никакъв спорт около 50% от европейците, като водещо място заемат България, следвана от Гърция, Унгария, Румъния, Италия, Полша и Латвия. Ниската физическа активност на децата в училищна възраст също е проблем, който съществува от много десетилетия в световен мащаб. Тя има съществен принос за влошаването на популационния здравен статус и в нашата страна. Той е причина за 7,7% от всички смъртни случаи и формира 4,3% от глобалното бреме на болестите. В България е сериозен и проблемът при децата на възраст 10-19 години. Всеки трети ученик спортува веднъж седмично или по-рядко, или пък въобще не се занимава с спорт, като делът на момичетата е близо 2 пъти по-висок от този на момчетата. Всеки пети ученик спортува около 30 минути, което е крайно недостатъчно и не отговаря на препоръките на Световната здравна организация. Децата не спортуват, основно поради липса на желание. Близко и подходящо място за това, липса на компания и пример от семейството. Практиката показва, че редуцирането на основните рискови фактори води до намаляване на смъртността и заболеваемостта от тези болести, съответно и на тяхното бреме за обществото. Въздействието върху една от основните здравни детерминанти – храненето по време на целия жизнен цикъл е предпоставка за здравословен начин на живот с положителен ефект върху личното и общественото здраве в дългосрочен план.